Здравейте! Днес ще си говориме в поредицата не Walk and Talk, а Drive and Talk. Как е настроението днес? Добре. Как сме днес? Все по-добре. Днес може да поговорим на тема енергия. Енергия в смисъл енергийни нива. Енергийни нива. И енергия, която е свързана с Вселената. Когато погледнеш един човек, по-точно някои хора, които са по-сензитивни и които наблюдават, обичат да наблюдават действията, процесите, движенията в едно общество, в света. Когато погледнат един човек, на тях този човек им е ясен. Ясно е, има ли много страхове в себе си. Уверен ли е в себе си. Умен ли е? Глупав ли е? Чел ли е? Не е ли чел? Начин на изказ, поведение, постъпки и така нататък. В социалните мрежи основното, което чета и се забавляваме, хора,